Здравейте хора, аз съм Илия Антиков и днес ще направим синия луп дрон. Така. За целта ще използваме iFlight, новата на 3 инчова рамка, с протектори, с всичко, както се трябва за един синия луп. Ще ползваме 4 в 1 на Hobbywing Speed Controller. Ще използваме Aiken F7 полетен контролер, който е мини, малък. Както и Hobbywing Speed пак е малък, 20x20. Crossfire приемник. Matec VTX. Моторчета 1507 на F-Lite. 3600 KV за 4S. И Runcam Swift Micro 2. Ще започнем с рамката. Нека да преместим тези всичките неща. Няма да ни трябва. Поне за сега, поне за първо време. Така, отваряме рамката. Надявам се да всички да виждате. Така, ето е и нея. Протектори. Също протектори. Имаме си и разни други неща. Трапчета, спейсърчета, пачета отгоре за батерията, лепенки, стикери, всякакви тем подобни щуроти. Всичко имаме общо взето. Така, нека да започнем с сглобяването й. Те са наотрепали от лепенки направо. Така. Сега, ето ни основата, ето ни топлейта. Даже вижте отгоре се пише iFlight. Много газарско. Така, ето ви bottom plate-а, то е... вижте, то е с взимати ръбове от едната страна, от другата не са, което значи, че тази страна е долната. Сега ще разгледам набързо да видя за какво става въпрос, какво представлява самата рамка като монтаж. До сега не съм правил такава. Затова ще разгледам първо. Ще видим как е, що е, ще я сгубим до някъде. Пък после вече ще преценим кое как ще разпределим. Така, защото все пак ползваме 20 по 20, може тук да сложим полетния, отзад да сложим, отпред да сложим спида, отзад да сложим полетния контролер, VTX-а над него, ще ги решим тези неща по пътя на работата. Та, затова сега нека да преценим за какво става въпрос. Хоп, вижте, тук имаме отвори да минат кабелчетата. Тези неща застават така, предполагам. То, всъщност няма и по какъв друг начин да застанат. Така. Тези би трябвало да се набиват по средата. И реално върху спейсерите. Чакайте само да го гледам. Да видя как е, що е. Дали всичко е точно. Ще бъде така. Общо взето интересна рамка е тая, да ви кажа, аз много я харесах като излезе, защото не е с ТПУ, с мек материал, самите обвивки и перките няма така да нараняват вътрешната част. Отделно на това има бъмпари, които ще поемат по-тежките удари. Така, сега аз предпочитам да вземем пък да монтираме долницата и всички отдолу. Предполагам, че с тези винтове, с тези болтове би трябвало да стане работата. Те да са за отдолу, имат и малко боичка, което значи,
че ще фиксира и ще се опитва да не се развива в полет, което никога не е критерий, че няма да се развие, разбира се. Поздрави на Светло. Светло, ако гледаш, поздравявам те. На него му се разви 7-инчовия дрон във въздуха, докато лети с него. Сега ще си сгубим рамката до някъде, с идеята да можем да позиционираме нещата. Ето така, слагаме се първо горния плейт, предполагам. Да, и чак тогава, най-отгоре, влизат тези чашки. Реално през горния и долния плейт. Интересна рамка. Харесва ми, определено ми харесва. Ето влезе. Къде отиде дупчицата? А, ето и нея. Така, нека да вкараме и другата чашка. Плътничко влизат, имайте предвид. Да не се притесните, че нещо е зле. И ето сега, вече всичко би трябвало да се дойде на място. Сега ги прекарваме. Ето така. Да, по този начин. И отгоре, може би с по-дългите болчета, се фиксираме горния плейт с долния плейт. Така, ето, по този начин, да. Вижте, влиза перфектно. Има място за кабели, пластмаса излиза точно. Тук имаме някакви протектори. Общо взето, това не е. Това не е половината рамка готова. Сега не е нужно да я правим цялата. Аз само да проуча. Така, после ще ги наместим сега. Идеята ми е следната. Как да сложим полетния контролер и спид контролера и VTX-а следователно. Ако са по средата на един стак, ще е прекалено шумно, да ви кажа честно, но можем да ги сложим ето тук. Те са оставили малко пространство, в което да можем да си сложим полетния контролер без да опира никъде. Или пък полетния контролер е тук отзад. В случая лошото е, че където и да е полетния контролер, ние няма да имаме достъп до USB-то. Което значи да разгубим половината рамка, за да го настроим. Това откровено, честно да ви кажа, не ми допада много. Сега ще пробвам отзад, ето тук така в задната част, евентуално от тук, ако може, по-нататък, ако има нужда, разбира се, да се пипа, но може би това ще ми е позицията, за да мога да вкарам USB-то от задната страна. Така, нека да отворим и Speed контролера. Контролера е малко по-големичък. И е много стегнато сложен в това нещо. Много. Така, и преди това ми направи впечатление, че е отвратително стегнато закрепен. Speed контролера идва по някакъв много вандалски начин. Така, след известно лутане и проверка на най-различни варианти, реших да ползвам централния отвор. Ето този, 20x20, но малко го разширих, защото той беше направен за 2 мм болтове, а аз искам да ползвам 3 мм болтове, защото ще сложим целия стак на едно място. За целта обаче ще ни трябват по-дълги болтове. Ще ползваме ето от тези, които трябва да видя колко милиметра са, така като гледам 25 мм. В крайна сметка горе винаги мога да завим един спейсър и от другата страна да завим пак с винт и да се срещнат с болт и от двете страни да се срещнат в спейсъра. Така, всичко се е по местата. Изглежда ми добре. Така. Малко са кривички, но
Това не е проблем. Така. Следва. Нека да пробваме. Нека да пробваме Speed контролера. Ето вижте, застава перфектно. Отдолу трябва да го разграничим, да го отделим от най-долния плейт. За целта смятам да ползвам по една гайчица, по една пластмасова гайка. Ето ги гайчиците, една, две, три и още една, четири. Ето четири гайки. Ето завихме четирите гайчици и в момента, да ви кажа честно, стана много добре. Продължаваме нататък. Какво имаме тук? 2507 мотори. Изглеждат супер готини. Интересни следата, много ми харесват. Те са пакетчета, не ни трябват. Нека да видим какви болчета са ни дали. Както ги гледам, са за 1,5 мм 600 грам. Нека да видим дали дължината ще е добра. Ами малко по-дългички ми идват от това, което ми се иска на мен. И я дайте да видим обаче от iFlight какво са дали в комплекта на рамката. Ето тези, които са една идея по-малки, които е страхотно, ще ползваме тях. За целта обаче ще ползваме и лепило. Няма как да минем без лепило. Не, че нещо обаче обичам да не се развива от моторите в полет. Лошото е, че... Оп. Не, не, стой, стой, стой. Така. Лепилото е към своя край, съм го обърнал, за да не го чакам по 20 минути да се отседи и то сега ще тръгне да тече. Малко ще почувствам, после не е проблем. Така. Мали, много са ми дебели пръстите за тези малки болчета. Направо ужас. Така от тук малко да вземем. Проверявайте обаче да не прекършите някой кабел. В момента съм доста далеч от лимита, но проверявайте, защото ако се прекъснете някой на мотка и мотора приключи. Ето, примерно, тук сега е много важно да не засегнем този кабел. Ха, хубавото е, че минава точно покрай него. Така, сега затягаме по диагонал. Хоп. Така. Така, вижте сега как изплю малко лепило. Това е добре, няма проблем. Можем леко да оберем, но хубавото е, че лепилото ще се остане между болта и карбона и ще помогне на болта да не се развива. Ето докъде стигнахме. Сложихме се четирите мотора, фиксирахме ги. Само можем леко да запършим карбона надолу. Така. Да махнем все пак излишното лепило. То така не ще се остане немалко. Та, моторите вече са локнати на място. И можем да продължим нататък. Ето тук ми се видяха едни интересни неща. И така като гледам, това са протектори на кабелите на моторите.
Тук долу е имало и... А, имало е и landing pads. Добре. Ще ги сложим и тях. Който не гледа на време, така е. После слага на ново. Я да гледам аз и за други неща. Добре, другите неща са за после. Добре. Ето ги и тях с лендинг падовете. Да може да се каца, може би да се сурка дрона. Така. Фиксирани са вече, сложени са. Следваща стъпка. Ето тези протекторчета на кабелите. Така, те малко са си с нещо намазане. Явно силикон, не знам. Нека да пробваме да ги прекараме тях. Да видим дали ще се съберат. Интересни са да се събират. Предполагам, това за вас не е странно, но за мен е странно, защото ми изглеждаше доста тесничко. Така. Нека да подръвним кабелите и да караме до край. Така, кой кабел ме сме издърпали? Средния. Добре, така. И следователно би трябвало тук така да залепим протектора. Добре, махаме му защитното фолио. Издърпваме и поставяме по средата. Ето това е. Така, свърши батерията на GoPro-то, затова ще покажа на тая камера. Ето, дано да фокусира. Ето, вижте ги как застанаха. Протекторите доста приятно изглеждат. И сега ще продължим с запояването на speed контролера. Отделяме си тези кабелчета малко така в страни, за да не ни пречат с запояването на speed контролера, който смятам да сложа така. То при положение, че няма значение в момента по долния плейт кое е отпред, кое е отзад, смятам да ги сложа така. Просто ще ги направя ето така, да речем по този начин. Ето толкова по-дълги, не по-дълги от това. И да го преместим напред, би трябвало да има достатъчно кабел. Ето примерно до тук. Ето до тук смятам да го направя. И отпред ще оставя повече кабел, то това не е проблем. Единството малко към тежест ще дойде повече, но да речем, че са някакви няколко грама повече, не е много повече. Ето така. Ще скъсим кабелите. Даже ще взема мярка от другия мотор. Така. Ето така. Сега направо ще ги подготвя и ще почна да ги запоявам, за да ми се поизчисти малко от към кабеля, за да мога да продължа с следващите два мотора и да ми е по-удобно. Така. Аз ги късам с нокът, изолацията, самия силикон. Не е трудно, не е болезнено. Ако предпочитате, вие си ги скъсявайте с клещи, има си такива клещи за махане на изолация от кабел. Вършат работа, мен не ми се занимава, така съм свикнал още от години насам. Слагаме малко ти ново. Един вид подготвяме кабела за спойка. Да е готов. Така, и сега с пинцетката почваме да се редим кабелчетата.
Някой се да напише. Пак. Сега имайте предвид, че тук не е нужно да е нещо много красиво. Това така е, че е защитено и не се вижда. Нека първо да подготвим кабелите, да им сложим тено и после ще пусна термошлагахите. Нека да сложим пресен тено, а така. Само леко ще намажа и вътре. Съвсем леко, колкото да, ако хване нещо, да побелее, колкото да имаме възможност за по-добра, по-добро запояване. Но не много, не го пълня с тинол, защото после ще трябва прекалено много да го нагрявам, за да вкарам, да вкарам кабелите. Е така, правя колкото да, да го погаля с тенова. Така. Почиствайте се редовно поялника. Това ви гарантира по-добра спойка. Така, обаче не знам така ли ще бъде. Ми да, май така. Добре. Сега, как ги запоявам аз? Слагам си хубаво тено на човката на поялника и докосвам. Гледайте да не прегреете буксата. Много лесно се разтапя. Но много лесно, много лесно се разтапя. И след като се разтопи, трябва да я хвърлите и да вземете нова. Слагам още едно и сега, докато е топличко, само го нанизам отново и ето. Перфектна спойка според мен. По същия начин и от другата страна. Ух, пари. Пари, но не е разтопена. Важно е да не е разтопена. Пак ще се почиста човката, не искам да вкарвам примеси в спойката, най-вече на силовия кабел. Така. Ето, това е добре. Това е добре. Ето, вижте. От двете страни стана супер. Не е разтопена. Сега ще вдигнем термошлагахите, за да изолираме буксата. Така. Васко, ако ме гледаш, виж, татко ми какво ми подари за Коледа заради тебе, дето му опрекваш, че събирам термошлагахите с запалка. Ето, вече не ги събирам с запалка, вече ги събирам с много готина газова горелка, която мога дори да си прави спойки с нея, страхотна е, оригинална, на марката, която видяхте, много е удобна, ето. За кой става въпрос? Може би от това ще тръгва назад или насам назад, ще видим. Едно от двете, горе-долу е тук, ще дойде като дължина кабела.
Така. Ето ги запоени и четирите мотора. Сега ще пробваме. Нека да си отделим само тези кабелчета, да не ни пречат. Така. Сега ще пробваме да видим дали имаме 3 тона. Хубаво е да проверим дали 4-те мотора го имат. Така, виждаме, че този го има. Този също го има. Този видях, че трепери. Я видим този. Да. Всички работят, което е добре. Значи продължаваме нататък. Следваща стъпка. Фиксиране на полетен контролер. Така, за целта ще трябва да завием още две гайки и да наредим кабела, свързващ спид контролера и полетния контролер. Сега много е важно да се проследим по кой кабел какво върви, защото тези, които ги виждате, които са готовите кабели, които дават, те са за в случай, че използвате примерно и полетен контролер, и спид контролер от една и съща серия, на една и съща марка. Въпреки, че и там дори има разлики. Вчера в вчерашното видео, което заснемах, то беше за Schroeder версия 2 за 5-инчов фристайл клад. Използвах на Aiken същия полетен контролер и спид на Aiken пак. От една и съща серия бяха и въпреки всичко кабела имаше разлики. И ако го пъкнете директно, се окасявате и се разваляте полетния контролер и доста вероятно и спид контролера, ако има регулатор някакъв в него. Със сигурност да се заминава и той. Ето ги, завити. Нека да сложим полетния контролер, да видим как застава. Ще оберем луфта. Вижте, имаме някъде нещо не затегнато съвсем. Ето тук ще позатегна малко още. Така. И пробвам пак. Е така, искам да го сложа. Пробваме, само да го нахлузим. Така. Още малко трябва, но нека да видим откъде ми. Да, тук ми се струва пак, че има нужда от още малко. И отпред още малко, като го пристегнем и би трябвало да стане точно. Я да видим сега. Да, нека да свържем и спид контролера с полетния контролер. За целта, всъщност е това кабелче изобщо не е лошо, да ви кажа честно. Ето това кабелче, което ни дават. То ще е... А то е силиконово. Те са сменили кабелите. Супер! Това е много хубаво. Значи ще го ползваме. От Hobby Wings са дали, виж за нея бая сериозна листовка. Има на китайски, има на английски, обждете, който език ви е по-приятен, на него може да си го свържете. Да си го гледате как да си го свържете. Така. Аз ще предпочита английски, ето го. Значи, имаме voltage, ground, current sensor, телеметрия и от първи до четвърти мотор. Така са разпределени. Значи в случая, ето така, по този начин, което е много странно, защо по този начин? Нали? Аха, така разположено трябва да го гледаме, значи да. Ето от тук нататък са ни връзките. Тук обаче идват по съвсем друг начин. За полетния контролер ще си ползваме неговата си листовка. Айде да видим тук как искат. Тук искат
Плат кабел, current, 4 мотора, батерия и граунд. Значи, така като го гледаме, тук трябва да дойдат задължително батерия и граунд. Сега ще отворя цялата букса. Ето по този начин. Пъхвам леко под клавишите. Тънка. Така. Тънка пинцета. Ето отворим ги и ги връщаме обратно в позиция на заключване. Нещо напоследък изтървавам доста. Така. И почваме да си ги редим ние си. Кабелите както си искаме. Плюс и минус, те са ясни. Като хванем така по този начин буксата, защото тя така ще влезе в полетния контролер, се падат ето тук граунд и батери. Като обърнете става огледално, не забравяйте това. Така. И последния кабел отива за телеметрия. Така. Проверявайте хубаво преди да решите да пускате. Дали всичко е точно. Сега сигналите нямат голямо значение. И current сензора, да речем, и телеметрията. Обаче захранването е много важно. Захранването не трябва да го бъркате. Ето така както е поставено. Имаме VCC, което значи voltage от батерията, и ground. Тук са точно така. Когато завъртим буксата и я сложим в полетния контролер, трябва да получим точно както в момента виждате ground и VCC. Ground и VCC. Ето, батери плюс, 4 мотора, current и телеметрия. Точно както е при нас. Сега, ето този кабел, аз малко е така ще го направя. И ще го прекарам. Така, трудно се става. Е, така ще го прекарам отдолу между полетния контролер и speed контролера. Малко е така на една страна. Да, не опира, не създава напрежение. Съвсем малко, но от съвсем малко не е проблем. Проблем е, кое е много. Така. Допадаме. Да пробваме и да видим какво ще стане. Дали ще чуем трите тона. Чухме всичко, това е супер. Значи можем да продължим нататък. Ето и камерата, която ще ползваме. Runcam Swift версия 2. Много добра камера. Лично аз съм доста доволен от нея, в интерес на истината. Гледам, че iPhone са ни оставили страшно много неща. Има 3D принтчета, има чудесики, 100 000. Аз пък смятам да ги сложа. Сега следва камерата. Тя трябва да застане ето тук отпред. За целта от iPhone са ни оставили ето тези два 3D принта, които предполагам, че ето по този начин ще хванат камерата. Сега не знам дали ще е така. Сега ще проверим. Да ви кажа, не е така. Ами са наопаки. Ето така трябва да са. Нека го постепенно завъртя ги. Пак ето така. Трябва да са, защото камерата ни е малко по-широка. Ето, точно така. Застава. Тей. Малко ще ги смъкна и ще подготвя ето тези малки болченца, които съм си отделил малко по-рано. Те бяха в комплекта, между другото, с болтовете. И съм доволен за това. Ето така слагам и тези шайбички. Те, да ви кажа честно, не са много необходими.
но аз лично предпочитам да си ги сложа. Не искам да се впиват плотовете в 3D принта, защото е мек, това е TPU материал и ще го разкъса при тъпо навиване и няма да е добре за него. Така, правим някакъв примерен наклон на камерата, да речем 200 градуса. И ще позатегна малко. Предполагам, че това ще е, може би, позицията на тази камера за по-напред. Така, сега, може да подготвим един кабел. Така, ето, подготвяме си сега кабелите. Заключени трябва елемента. Паялника е заспал, като го размести малко се връща обратно. На температурата, която сме му задали малко по-рано. Ето ги. Малко ще ги скъся тези, които са по-дългите. Защото вижте къде ще трябва да ги запоя. Така, айде сега да подготвим местата, на които ще запоим камерата. В случая ще използваме батерия. Така. Видео. И граунд. Ето така. Ето, така изглежда перфектна капчица. Само ще проверя пак диаграмата. Pitmod, switch. Това какъв е F7-ца поради контролер? Да. Батерия, видео, ground. Това не трябва и на нас. Та за целта ще прекарам ето тук отдолу кабелчетата. От другата страна. Така. И ще си ги запоя. Включваме го от най-отляво. Той се штраква. Точно така. И ето. Ето не е закачена камерата. Ако искаме да си сложим джойстик, директно тук си послагаме джойстика отдясно. Има се достатъчно място да се влезе. И продължаваме с VTX-а. За VTX-а ще ползваме пак напрежението от батерията, което ето, ground. TX-а ще ползваме, видеото ще ползваме и захранването. И четирите пина. Сега VTX-а е, вижте колко е, той се застава ето така отгоре. Общо взето ще е супер близо и няма да му трябва кой знае колко дълъг кабел. Ще използваме някои от кабелите, които ни останаха по-рано. Аз обаче ще си подготвя VTX-а от сега. Много странни спойки има между другото, супер вандалски, но предполагам, че са окей. Така. Така, ето, имаме картина. Можем да продължим нататък. Пробвахме VTX-а, всичко светна. Сега трябва да измислим на какво ще го закрепим. Но преди това, преди да го закрепим, трябва да сложим ресивъра. Така, за ресивър съм избрал TBS Crossfire. Ето го ресивъра. Погонихме ги нещата.
тук две жички, имаме ги от тук останали. Общо взето ще ги ползваме тях. И сега въпросът е къде да го сложим. Аз малко по-рано се подготвих и сложих тази Immortal T антенка. Тук тя би трябвало да застане ето тук така. Ето тук може би долу или горе, не знам къде точно. Аз лично ще я нанижа първо нея. Ето така. Да ви кажа, ето тук много ми допада като позиция. Кросфарчето. Готово. Така. Сега. Какво трябва да направим сега? Трябва да се закачим приемника към полетния контролер. Така, в случая ще ползваме тези. Оп. Стой тук. Тези TX-RX5, както тези 5 V и ground. Wart 5 е чист. Тук няма, този контролер няма инвертнати, всичките се инвертват софтуерно. Няма вградени инвертори. Което значи, че мога да ползваме всеки един Wart, който видим чист, или ако искаме да си го пуснем на инверт. Така. За FR Sky приемниците. В случая жълтия и червени ще ги отделим малко по-дълги, за разлика от захранващите, които ще гледаме да направим точно до къде ни трябват. Първо ще започна с захранването. Ето. Така. Ще си скъся една част, защото е малко дългичка. Давай граунд. След него са 5 V. Така ми харесва. Изглежда добре. Така. Жълтия кабел на приемника е трансмит. Той трябва да влезе в ресив, а белия в трансмит. Значи, ето, TX и RX. Режем ги до тук. Подготвяме ги и тях. Така. Както казахме, жълтия отива в RX, белия в TX. Затова първо ще сложа белия и после жълтия. И общо взето сме готови. Позиционирахме си всичко, закачихме си го. Сега само трябва да измислим отстояние на VTX-а. Та, общо взето билда не е готов. Ето го и него. Сега следва. Ето, добро разгледате. Предполагам, че трябва да се фокусира. Сега няма да го затварям още. Ще го настроя. Ще проверя моторите. Кой на къде върти. Ще направя такива елементарни най-първични настройки. Най-стандартните, които са за посоките на моторите, за калибрация общо взето, протоколи, работи, и чак накрая вече, когато ще го пробвам, тогава ще го затворя целия дрон, защото USB-то виждате къде е. Ето. Ето тук долу. И ако го затворя сега, няма да ми е удобно после да работя. Затова следващия стадий е настройка.
Стигнахме до момента, в който ще настройваме. Сега с нощи излезе Betaflight 4.2, така че префлашнах и докъдето бях стигнал във видеото го спряхме и почваме пак с настройките. Така, да ви кажа, ето до тук стигнах. Така го подредих. Искам да видите, малко изместих VTX-а. Отдолу идва USB-то. Сложихме и една антенка отзаде. Измести го, защото кабела просто не стига между MMC-HX конектора и SMA-а. Та затова леко го изместих назад VTX-а, за него няма абсолютно никакво значение как точно ще стои. Така е доста стабилен, само с два болта. И така, сега байднахме си ресивъра. Това го мисля, че остана в клипа. Сложих една термошлалка на кондензатора, но това е нещо стандартно. Идеята ми тук е да не се докосва до клемите евентуално, защото е метален и може да окъси. Нека да продължим нататък, докъдето сме стигнали. Ето го. Eikon F7 версия 4.2. Зареждаме. Така. Готови сме, обаче трябва да си вкараме в DFU мод. Така. Готово. Flash firmware. Има тук нещо интересно. Можем да излезем от този режим. Само с копче преди трябваше да... Готови сме и влизаме... Custom defaults of the port variable. No way, no, it's not good. Permanent use. Еми, казва ни някакви настройки. Нека да ги видим. Warning, така. Добре, това ще го настроим после. Нека да видим само посоките. Не са така. Трябва да се е така на 90 градуса. Първо се проверяваме да си видим позициите. Така, ляво, дясно. Еми, точно така. Калибрираме с акселерометъра. Аз лично го правя всеки път. Disabled. Защо пък да са disabled? Така. Ние ще летим на D-Shot 600, защото не искам да ползвам bidirectional D-Shot в случая. Даже ще сложа на 4% така idle throttle. 180 градуса пускаме да може да се ярва. Махаме барометър, махаме магнитомер, така. 8 кГц, точно така, safe. Я да видим все пак посоките, да, всичко е точно. Чакайте, ще ви го обърна така, че и вие да можете да го виждате. Ето напред, наляво, надясно, всичко е точно. Така, портовете ги бях забравил. Кой къде е. Нещата се случват по различно време при мен и малко... Но аз имам диф от преди това. В него съм си ги сейфал. Така, ето ги. Ето само тези неща. Ще ги копираме. Така. Те са си с нещата, които не трябва да сейф. Я да видим сега на портс. Ми изглежда да са тук. Обаче, този VTX използва Trump телеметри, не TBS, така че ето така го променяме и всичко изглежда. Проверявам по няколко пъти за посоките, не е нужно да го проверявате така по 100 пъти като мен, ама като ми се завъртят някои дрона в порядъка на няколко дни, тук е почвам да изключвам с кой докъде съм стигнал. Така, тук си пускам OSD-то.
телеметрия пускаме. Ярамот, OSD. Dynamic Filter, че нещо липсва тук. Странно. Преди като че ли имаше нещо още, което беше пуснато. Но нямам никаква представа. Не мога да се сетя. А това е новия конфигуратор, между другото, още не съм го... още не съм го научил. Теца вика. Тук ще се напишем името на нашия пилот. Нека да се... Хубаво е да се вижда в очилата, ако някой прихване сигнал, да може да каже кой е. По състезание е доста... По състезание е доста... наложително да ви пише името. Така. Мисля, че друго няма за тук. Тук ги оставям така. Няма какво да пипам. Stage 2. Нямаме GPS, така че... Тук обаче май сме забравили. Да, ето. Задаваме си го на Serial и на Crossfire протокол, защото сме с Crossfire. Сейфваме си ги нещата и продължаваме нататък. Pit Tuning. Сега, по принцип, какво съм забелязал? Димен винаги го махам, това просто не го понасям. Антигравитито е намалено по дефолт, добре. Така, тези мисля, че ще ми дойдат малко-малки за 3 инча дрон. Така, като за начало мога да ги повдигна е така към 55-60, аре към 50-55. Обаче дито искам да го намаля, затова ще плъзна надолу дито към е така даже е така 21-23. За сега ще остана с плъзгачите. Лошото е, че USB-то е на такова място, че почти никакъв вариант няма как да го пъхна. Всъщност и ИТ-та са ми малко прекалено стегнати кърчели. Ще ги отпусна и тях е така. Тигам си малко тито, да и малко. Ето нещо такова. Мисля, че е добре от около 50 и около 80, около 50-54, както показахме пи. Ито към 80 и към 20-25, между 20-25 D. Това мисля, че е добре. Feedforward-а можем малко да го вдигнем и той да е около 90, да е така, ще е добре. И си сейфвам лично аз така. Мисля, че това ще са ми първоначалните настройки за пробата поне. Рейтове, боже, тук сега нещо ново. TPA тук че ли ми се вижда прекалено. Така малко да го намолим. Все пак е 3 инча, не е 5 инча. Според мен няма нужда да го сковава чак толкова. Може и да се наложи малко още да го сваля надолу, но така, Beta Flight. Какво имаме тук? Рейс. Тук са различните стандарти на рейтовете. Така, аз лично си предпочитам Beta Flight рейтовете. Свикнал съм си. Ще си ги оставя на Beta Flight рейтове. И филтеринг. Ох, тук хич не ми се иска така да ги оставя тези филтри. Определено обаче ще махна с плъзгачите до голяма степен е така филтрацията дори на Aditerma, да ви кажа честно, поради причината, че е 3 инча, би трябвало да са на доста по-високи честоти. Сега не знам дали пише някъде. Тук май пишеше като в център. Така. Някъде пишеше за колко инча, къде се намират. Ето. Така. За 6 инча плюс са от 100 до 300, 5 инча са от 200 до 500 и луповите са от 300 до 850. Което значи, че можем спокойно да си го направим е така в тази графа. Ето тук, защото вибрациите са на доста по-високо ниво. Така, евентуално можем да
да го променим после от OSD-то някои частоти. Просто примерно да е този Dynamic Notch, Dynamic Filter, да го свалим минималната малко по-ниско, евентуално ако има някакви по-бавни вибрации, но в крайна сметка Dynamic Notch Filter е, то е малко. Добре, за сега би трябвало да е окей. Въпросът е да не горят моторите. Така, и все пак е синя, общо го оставим по този начин. Евентуално си мисля да вдигна с едно деление супер рейтовете. 0,1 деление. Даже може би 2. Петка 2. За да е малко по-мекичък при снимане, да речем, ако искате да се снимате синематично, нали, трябва все пак да отговаря малко по-леко. Така, сега ще включим радиото. Ето това не е радиото. Да, здравей. И се включваме приемника. Така, ето го и него. Като гледам, имаме да правим субтримове. Така. Влизаме си в менюто. И това е много важно, между другото, за субтримовете. Така, и отиваме на първи канал, най-надолу. И гледаме да стане 1000. Ето го 1000. Макса от 2011 трябва да направим 2000. Така. Това идеята е просто да отговарят на другите числа. Така. Сега за останалите можем да използваме същите, само трябва да проверим. Тук е 998, малко трябва да върнем, отново обратно да върнем, така, 97 и 9, той за горното трябва да е така. Добре, тук нека да пробваме с 98 точно. Еми да, предпочитам и едно така. По този начин си ги правим и другите, нека само да. Е, това пък е центрирано. Еми. Добре. Така трябва да е. Отиваме към channel 3. Това е гъста. Даваме до край гъста надолу. И се правим малко под 1000. Сега тук има нещо, което леко запира и вдига самия стик. Затова ще го направя 1000, да е в тази точка. Ето. Вижте сега, то става въпрос за нещо много малко, но добре, и в максимална точка, максимална позиция, го правим пак да е така, 2000 плюс. В момента 2000, но не му пречи за една единица, не е никакъв проблем. Така, йоу. Имайте предвид, че би трябвало да съответстват като числа тук на субтримовете. Да, така, добре. Готови са субтримовете. Това не е ARM, disarm, тук са ни режимите, това го направих преди това, а тук е другия ключ, който по принцип сега не трябва, използвам го него за, ще проверим моторите, да махме отметката и пускаме мотор 1, еко мотор 1, върти се в правната посока. Мотор 2 също.
Мотор 3 той. И мотор 4 той е там. Добре. Всички мотори са ни тук. Лично аз предпочитам да си проверя сензорите, дали някой път няма някакво смущение. Някакви странни изкривявания. Няма, всичко е наред. Ще проверим сега и какво се вижда в очилата, дали работи телеметрията на радиото, дали работи телеметрията на VTX-а. Сега нищо не хващам. Банскан, така. Хващам го на P8, не знам дали е там. Така, еми, хванах нещо на B8. Така, сега ще пробваме да видим VTX-а. Хоп, ето от тук. Features, VTX. Банта 1, не сме го настроили. Добре. За целта с VTX-а отиваме в MATEC VTX Mini. Така. И влизаме си в сайта за най-лесно. И търсим. Къде отиде обаче? Така. И търсим ето този VTX Table. Ето го файлчето. Не по този начин обаче. Така, с десен бутон. Запазване на връзката. И примерно си го сейфаме на десктопа. Оттам насетне отиваме тук в видеотрансмитер и си даваме load from file. Така, сега се заредим готовия пакет, ето с каналите, с всичко, с мощността различната. Даваме си save. Така, чувам телеметри, всичко точно и сега отиваме да видим какво става. Включвам си очилата, рестартирам го и проверявам. Отиваме на Features, отиваме на VTX и ето ги тук. Примерно сега искам да го направя на Raise Band, да речем 8, защото го пробваме в момента на 25 мВ. Set, Yes, ето. Изчезна ли сигнала? Така. И го прихванахме. Back, значи Save and Exit. Еми, работи си. Така, дрона почва да прегрява. Затова го изключваме. За тук сме окей, до тук сме готови. Та, в общи линии трябва да го сглобим и да проверим дали лети. Ще се видим после.